Не знаете какви начини на плащане приема Strawberry.net? Strawberry.net приема всички основни кредитни карти, включително и виртуални. Mastercard, American Express, Visa, Discover, JCB, PayPal и други. Добавете желаните продукти към пазарската кошница. Продължете към страницата за плащане, като въведете имейл адреса си и натиснете Продължете към страницата за плащане. Попълнете информацията за адресите за фактуриране и доставка и натиснете Продължи, за да направиш твоето плащане. Изберете начина на плащане и въведете необходимата информация. Натиснете Разреши плащането. Запомнете, натиснете бутона само веднъж. Strawberry.net приема и банкови преводи. Отидете на началната страница на Strawberry.net и натиснете върху Обслужване на клиенти. Натиснете върху Свържете се с нас. Изберете категорията Въпроси относно плащането. Попитайте за данни за банковата ни сметка и натиснете бутона Потвърдете запитването. Strawberry.net ще ви изпрати информацията за банковата сметка в рамките на 1 час. Пожелаваме ви приятно пазаруване!